Od Jadrini Primori, Zavod za Jadrini Primori, Plamen Panov! Aplodismenti za Plamen Panov! Bojo? Рейк свободен. Четвърти рун. Valentin Christoph!
сега, дами и господа, манекенките отново ще ви зарадват с модно ревю, втора част. Къща Болит и Гери, т.е. облеклата са на модна къща Болит и Гери, Диджи, а манекенките са към читалище. Полетни са наистина. Това информация още за търговците на Едро. Болит и Гери и Диджи имат свой склад, който се намира в Долапса на втория етаж. Телефон за връзка с тази фирма, с тази модна къща, Болит и Гери, е 4-0-6-24. Великолепна вечерна робия. Черна. Тези облекла може да ги намерите, казахме в на Болит и Гери, който се намира в Сити комплекса. Великолепно костюмче с кола в сив цвят. Отново раве. Като че ли раето отново се връща на този реформи, поне това, което гледате. Болит и Гери не отстъпва, ти казал, от тази тенденция в световната мода. За съжаление не мога да видя цвета на този костюм, предполагам, че е сиво, но на фона на жълтата и зелената лампа той изглежда променя своя цвят. И какво става там в тъмния угъл? Къде са ви аплодисментите? Погледнете каква дама с такъв великолепен костюм минава покрай вас! Ето, ето аплодисменти за този костюм на модна къща Болит и Гери. Панталон, като... Забележете, обръщам се към дамите и мисля, че гърба на тази блузка е малко по-дълъг от предницата. По този начин се отваря разстоянието между панталона и горнището. Отново не мога да определя цвета. Мисля, че е синьо ли е, защото светлото осветление разбира да се ни променя. Може би да ти помогна, аз съм видях в синьо. В синьо ли е? Това беше Румен Пешев. Великолепна рокля, отворена е отпред и с бел гръб. Сетката е отзад на роклята. Много оригинално, искам да ви кажа, като че ли това наистина ми напомня нещо от световната мода, защото, доколкото знам, сега започна да се научите да имат дълги рокли с цепки и то забележете не отпред, не в страни, а точно от зад на роклята. Мисля, че беше прее. Или не? Не мога да кажа, че има 2-3 бани на плажа. Но дали са тук в басейна или на море, може ли да си погледна, а на море? На море, да. Това беше благодарен на Румен Пешев за
гърба на манекенката, аз имах предвид рокета. Рокета е в това. Спаси се от... помисли, че от 2 часа. Не, от 1 часа цяло е. Много е удобна. Това какво е? А, това е Asian Pops. Клуб Борис Христов, Никола Колчев, клуб Никола Колчев, червеният тъгъл Пламен Гешев, синият Борис Христов. Борис е Гешев. Ринг свободен. Първи рунд. Колко рунда играе? Пет рунда играе? Нали пет рунда играе? Информация. Пламен Гешев, спортен клуб Спартак. 63 кг, 503 грама. И не чувам вашите аплодисменти, дами и господа.